Намираме се на едно хубаво място с една хубава дама. Тя се казва Деси. И сега питаме: Деси, къде си? Какво е всъщност Деси, къде си? Деси, къде си, въпреки че се усмихвам, е една аларма за опасността от затлъстяване, което все повече расте и в България, за съжаление. Основната мисия на фондация Деси, къде си е превенция на затлъстяването и най-вече започване от най-ранна детска възраст да се говори, да се обучаваме, да имаме култура на хранене и движение, за да може децата да не стават като мен, или да може да не дойде в България тази статистика, която е една от най-новите в Америка, че поколението, което расте в момента, ще бъде погребвано от собствените си родители, защото са твърде затлъстели и се появяват много заболявания. Уау, звучи ужасно. Обикновено сме свикнали сякаш фондациите да са нещо като химера на хартия. А всъщност ти си адски разпознаваема и лесно човек може да те намери. Къде?